Има наказание, но има ли престъпление? Националният съвет на БСП изпраща столичните социалисти на избори. Защо? Всичко това сега ще ни каже Еньо Савов, общински съветник от БСП. Добър вечер. Добър вечер. Чувствате ли се наказан вие, господин Савов, от това решение, което взе Националният съвет на БСП в неделя? Не, вече се чувствам объркан от това решение. Първо, по начина, по който то беше взето. Ставаме двама объркани, но давайте. Безспорно, за съжаление, още че аз би трябвало да съм от кухнята и да не бъда толкова объркан, защото на първо място ние изпълнихме именно решение на партията. Отделно бяха наказани хора, които работиха в кампанията и постигнаха един повече от приличен резултат на местните избори, така че в момента БСП да бъде трета политическа сила в местния парламент. Отделно от това, ние изпълнихме решение на градския съвет, което беше препотвърдено от Националния съвет. В следващия момент същия този Национален съвет ни наказва и обяснява, че няма наказание. Да обясним на зрителите, които едва ли са проследили цялата сага, но Националния съвет на БСП и градския взеха решение да не се подписва споразумение. Точно. Вие такова не сте подписали, но пък участвахте в избора на Цветомир Петров за председател на Столичния общински съвет. Защо и това според вас пренебрегване ли е на устава на партията? Не може да става дума за никакво пренебрегване на устава, защото отново повтарям, с двойно мнозинство почти беше прието това решение в градския съвет. То беше първа точка и водеща, която за нас е наистина принципна, че ние не влизаме в управленска програма, не влизаме в коалиционно споразумение или в каквито и да е било през медиите сватби, червени, бембени, каквото и да е било. То беше единствено и само препотвърдено от Националния съвет. Тук интересен момент е, че Националния съвет реши да се занимае единствено с София, може би като най-голяма организация на БСП, може и под някаква друга форма, тъй като и по страната е важно да отбележим, има подобен подход, защото в крайна сметка целта, с която ние сме изпратени в общинските съвети, е те да започнат да работят. И ние точно това направихме. При една широка подкрепа ние попитахме нашите членове, попитахме нашите органи в лицето на градския съвет, който определя местната политика, политиката на градско ниво. Беше препотвърдено Национален съвет, така че всичко е изпълнено по устав и в следващия момент ние разбираме, че в неделя биваме наказани. Сега вижте какво казва Иван Ченчев днес в нашия сутрешен блог България сутри. Ние не сме наказали никого. Даваме възможност социалистите да решат. Имало е и преди цикъл от отчетни избори на други места. Не виждаме драмата в това. Вие защо виждате проблем, че ще ви пратят отново на избори? Така, това е наказание. Те се опитват да го сложат в някаква много красива опаковка, че видите ли това било за една дискусия вътре в партията, за един честен разговор, сякаш ние до сега не сме водили такъв и аз това не го казах по-рано. Всеки има правото да изрази мнението си, дори то да бъде различно. Но, когато вие сте на някаква позиция, ръководна, вие ръководите този екип, вие постигате някакви резултати, каквито ние постигнахме в местните избори, в следващия момент вие бивате понижен, без право да се кандидатирате една година за същия този пост. Това не ви ли звучи като наказание? Второ, какво са заслужили младежко обединение, които наистина се раздадоха максимално на терен? Те знаете, че са първа линия, които работят на изборите. По каква линия женското обединение трябваше да бъде наказано или движението на ветераните? Хора, които са председатели на основни партийни организации, това е най-малката единица в нашата партийна структура. И в следващия момент ние единствено не можем да се кандидатираме за една година да заемаме тези ръководни позиции от градски председател, през градски съвет, през районни председатели, но това не е наказание в името на честния разговор. Ние не сме спирали да водим този честен разговор. Във всеки един момент, защото искам да обясня на зрителите, най-лесното беше да кажем, добре, влизаме в управлението, престъпваме червените линии, уреждаме си, както в момента биваме обвиняваме, че сме се продали, но допълнително за това, тъй като ми е голяма болка. И започваме да работим в тази посока. Прекрачваме това, обявяваме, че подкрепяме най-възрастния председател на Общинския съвет и нещата започват да работят, нас не ни интересува. Напротив, ние пак казвам,
Послушахме гласът на редовия социалист. Аз лично, от както се свали политическото доверие от групата общински съветници, постоянно получавам обаждания, които мога и поименно, които мога и отделно да цитирам, за подкрепа. И в следващия момент, знаете ли кой ни наказа в Националния съвет? Видинската организация, Пернишката организация, Великотърновската организация. Нали това е идеята ние да имаме субординация в партията, която разделя? Аз няма как да съм запознат с Великотърновския общински съвет, какви проблеми има, какви цели са си насложили, каква е тяхната платформа и какво е тяхното виждане за управление. Добре, разбирам, че сте огорчен от това решение на Националния съвет на БСП, но с цената на какво направихте всички тези промени, за да може сега да ни кажете. Имаме 4 комисии, които са председателите от БСП. Общо взето, питам ви директно. Продадохте ли се, имаше ли разговори, за да получите 4 комисии от всички останали, на каква цена ги получихте? Наистина правилно усещате емоцията. И то комисии, транспорт, здравеопазване, не какви да е комисии. Да, сериозни комисии. Това беше най-лесният начин да се излее огромната помия срещу нас и то най-вече от другари, за това ме боли лично. Тъй като беше обяснено, че някакви митични имена, някакви имена с прякори бяха използвани, на които ние сме си били продали. Вижте, никой не се е продал. БСП използва възможността да участва и да прокарва своите идеи и политики. Това много лесно ще си проличи. Първо бяхме предатели, защото беше избора за председател на Общинския съвет, който от коалицията ППДБСС. След това обаче се бяхме продали на ГЕРБ. Нали, в рамките на един ден ние се бяхме продали на всички. Реално няма продаване. Ние не седим отстрани да гледаме политиката. Ние не можем да бъдем сърдити на всички. Ние искаме Общинския съвет да заработи и гласът на БСП да бъде чуван, както това ще се случи в тези 4 комисии и навсякъде другаде, където успеем да намерим подкрепа за политиките, които ние сме заложили, което е било в целия процес. А вие на Градския съвет или на Националния съвет на БСП казахте ли, обмисляме да подкрепим Цветомир Петров, най-консенсусна фигура, ще го подкрепят и другите, Синя София, Карлос Контрера като независим кандидат. Всички ще го подкрепят и ние ще се присъединим. Питахте ли някой за това решение, дали е приемливо? Разбира се, както казах, питахме редовите социалисти. Защото ако си спомняте, още на предишния избор, преди избирането на господин Петров за председател на СОС, неговата кандидатура вече беше спрягана и се говореше той да бъде подкрепен. Тогава ние също направихме по същата методология градски съвет, на който да попитаме редовите социалисти дали биха приели едно такова решение. И тогава беше вкарана много важната точка от абсолютно всички, от всички политически партии. Тогава една от партиите отказа подкрепа и ние решихме... Има такъв народ и ние решихме, че ще изпълним нашето решение, както винаги сме правили. Това е недоумението, което ние разбираме. Защото сега ние изпълняваме решение на градския съвет, препотвърдено от националния. И сега, има ли нещо под повърхността, господин Савов, защото ще имате нови избори, обаче и ни други избори се задават в БСП. Виждате ли вие някакво обвързване, да се избързва? Някои анализатори казват, избързва се, за да може да се вземат ключови решения за БСП. Има доста плашещи сигнали. Факт е, че... Кои това... сигнали виждате вие? Сигналите за, както ви казах, основните партийни организации, които някои от тях биха заработили много трудно при едно ново ръководство на районите, на самите основни партийни, на градския съвет. Това е най-голямата организация. Тя вече имаше една структура, вече имаше едно наказание на предишен градски председател, в което ние се вкараме отново. Какво ми казвате, че се търси нов удобен градски председател, така ли да го разбирам? Ами да, това звучи едно от логичните неща, колкото не ми се иска да говоря за нещо такова, но през годините градския съвет наистина е формирал доста от кадрите, които в момента явно решиха да ни плюят, защото голяма част е именно от градската организация. Там винаги е имал доста сериозен потенциал. Все пак и като най-голямо нормално е да има повече, без да омаловажавам останалите. От друга страна, градския съвет е формирал голяма част от политиките, но и не винаги се съгласял с ръководството. Това и на комисляне явно се е решило да се каже стоп, защото никога градския съвет не се е съобразявал единно.
Ние не сме казвали, да, ние ще слушаме, няма да изпълняваме. Ние сме изказали мнението си, но в следващия момент се допитваме до нашите органи и изпълняваме техните решения. Така че истината е такава, че се търси някакъв удобен вариант за прекратяване на градската организация. И това кой, е факт. Кой печели от това? Както изглежда централното ръководство. Защото градския съвет няма да спечели от такова решение. И каква му е ползата на централното ръководство тогава? Да какво му пречи градската структура? Да няма различно мнение. Вижте, предстоят преки избори така или иначе в БСП. Предстояше така или иначе смяна на ръководствата на организациите. Това, което в момента ще се случи, че ние ще избереме целият този цикъл, вместо да занимаваме и подготвяме за европейските избори, до съответния редовен, който е есента. Така че ние объркваме и без това доста разклатената организация. Това се случи в Бургас, както забелязахте. Това беше вкарано буквално в 12 без 5 като решение. В последния момент не бяхме запознати с него, с някакви доводи, че видите ли общински съветници пренаредили готовата подадена листа. Но вместо да се готвим за европейски избори, ние в момента сме в такава процедура. Ние в момента гласуваме кои да бъдат нашите представители, защото това е важно за нас и знаете, че това са ни трудни избори за партията. Ние трябва да занимаваме и да натоварваме нашите организации и с решенията за градския съвет, отново повтарям, най-голямата организация, и с тези номинации в едни още по-стеснени срокове, ако искаме наистина да спазим демократичен подход, който нашата партия има при издигане на кандидати. И какво очаквате от тези номинации за евроизборите, понеже сам заговорихте, защото виждаме вашите представители в Европа, голяма част от тях също са наказани, както и вие от ръководството, със свалено доверие и едва ли ще бъдат кандидати за евродепутати, така че общо взето списъка намалява с кандидатите, като че ли? За съжаление, това е политиката, която бива взимана през последните години и аз тук искам да заявя нещо напълно отговорно, че резултатите го показват. С огромна болка го казвам, че резултатите на парламентарни избори, резултатите от поведението на партията ни, това наказване, изключване, премахване на цели организации, защото видяхте и в Пловдивската, и във Видинската. Говорим вече за резултати едноцифрени числа и по-малки, които не достигат дори на един народен представител или общински съветник. Да, обаче съветник. Ако слушаме Корнелия Нинова на Позитано 20 отпред, казва, ние се справихме много добре, дори сега с местните избори, повече кметове, повече общини, повече общински съветници, казва, напротив, сега си възвръщаме позициите. Аз така го разчитам. Вие чували ли сте след избори някой лидер да е казал, че не е победител? Това почти винаги се отчита по този начин, но фактите са едни. Вижте какво се случи в Перник след саморазправата с кмета, даже в момента се пускат и сигнали. Вижте на други места по страната какво се случва. Виждаме и социологическите проучвания за евроизборите. Виждаме и социологическите. Нека ви припомня какви социологически проучвания имахме в началото преди местния вод. И това е много важно да се каже. Ние бяхме между 4 и 5 общински съветника. В момента сме повече от двойно нагоре. Каква беше формулата? Тя е много проста. И Ваня Григорова отиде на балотаж също така. Ваня Григорова, даже ние не признаваме загубата, но тя падна с под 1%. Второ, Ваня Григорова и БСП победиха ГЕРБ в София. Те не допуснаха ГЕРБ до балотаж. Това е много важно да се знае. Същите тези хора сега биват наказани. Да, обаче ГЕРБ сега в Столичния общински съвет има доста ключови и важни комисии. Финанси, икономика, това не е никак малко, така че за тях това си е успех. Така е и ние не сме забравили темата за ГЕРБ, която беше и в предизборната ни платформа, и в миналите мандати. Ние настояваме за ревизия на досегашното управление на ГЕРБ и ние ще продължим да го искаме и през нашите председатели в комисии и през нашите представители и съответно на сесиите. Това не е забрано по никакъв начин и съответно ето още един парадокс, за да се спекулира кой с кого и как работи. Ние търсим подкрепа по това от останалите политически сили, защото точно по това този ще начин питам, се господин случва. Савов, искате ревизия, искате промени, имате комисии, но ви трябват и гласове. Нямате достатъчно сами. С кого ще работите, за да няма червени сватби, за да няма коалиция, споразумения, договори? Вижте, първо изборите отредиха един сложен общински съвет. Второ, самите нагласи на политическите сили, а и времената, в които живеем, са още по-сложни и още по-трудни за работа в тях. Но
Първо, успяхме да намерим позициониране на нашата група. Второ, ние търсим от ден първи, от изборите насам, съмишленици, които да подкрепят нашите предложения. Къде ги търсите? Говорим... Поставите в общината? Не, в никакъв случай не се поставите в общината и пред хората по различни канали, пред разговори. Аз самия даже неоднократно съм коментирал при евентуалните идеи за някакви съвместни действия, това да се случва и публично, както е имало в миналото. Кръгли маси, разговори по политики. Ние имаме платформа, от която не мърдаме изобщо. Ние имаме позиции, от които не мърдаме изобщо. Търсиме социални политики, търсиме връщане на общинските дружества към общината, така че те да отидат в частните джобове. Търсиме ясно запазване на историческите аспекти в столицата ни. И, повярвайте ми, има подкрепа за това, защото някои от другите сили биха искали да работят в това, ако наистина... Финално с едно изречение ми кажете, отпушилите работата на столичния общински съвет, както казвате, техническата пречка беше премахната, имате председател на столичния общински съвет, така да. Че отпушили се работата на съвет? Вижте, общинският съвет започна да работи, което беше огромен успех за всички политически сили. От тук нататък ние ще видим през гласуванията кой къде седи, кой наистина иска да работи и кой само го е казал в предизборната си надпревара. Добре, очакваме да видим как ще се работи. Три месеца имаше общо взето, така да кажа, изчакване. Благодаря ви много, господин Савов. Благодаря. Ние продължаваме. Останете с нас.